Улиците, площадите и паркингите, които са включени в границите на зелена зона, са описани подробно в заповедта на кмета Живко Тодоров, която е публикувана на официалния сайт на община Стара Загора. Границите на новата зона се определят на север от улица Августа Триана, на юг от булевард Славянски, на запад от улица Доктор Тодор Стоянович и на изток от булевард Свети Патриарх Евтимий. Местата ще бъдат обозначени с необходимите пътни знаци, маркировка и указателни табели за условия за паркиране. Ще бъдат монтирани и нови апарати за самотаксуване. Целта на разширяването на зелена зона е да се регулира движението на лични автомобили и градския транспорт, като се разтовари централна градска част и се осигури нормален достъп до търговски обекти, банки, зони за отдих и обществени заведения. Общият брой на платените места за паркиране в централна градска част заедно с новите стават близо 1000. За улеснение на автомобилистите е въведено и SMS паркиране. Режимът на паркиране е валиден във всеки работен ден от 8 до 18 часа, а електромобили и двуколесни превозни средства паркират безплатно. От 1 август се очаква да заработят новите два автомобила за принудително отстраняване на автомобили в община Стара Загора, както и новият наказателен паркинг до СБА.